Аз съм русичерник, корняк, пловдивчанин и общественик. Кандидатирах се за кмет на Пловдив, защото ме е грижа какъв град ще оставим след себе си на децата и внуците. Обичам Пловдив, тук съм роден, тук работя и живея. Пловдив е прекрасен град и продължава да е магнит за много хора. Има своите традиции, своя дух и история, своите красиви сгради и улици. Всеки бързо развиващ се град, Пловдив има и своите проблеми. През застрояването, трафика, местата за паркиране, зелените зони, мръсния въздух. Аз мога да подредя града. Имам добри идеи за развитието на Пловдив и ясен план как да ги реализирам. Започваме с преместрояването. През последните години то е проблем номер 1. Ясно е, че щом има търсене на жилища, се намери кой да ги строи. Моята задача е да въведа ред, а правилата в строителството не се спазват. По плана на район Тракия трябваше да има социална зона. Трябваше да бъде изграден център за социална рехабилитация в паркова среда. Но не, те го достроиха. Днес тук се издига огромна сграда на 10 етажа. Статутът на терена е сменен през 2016 година. През 2018 имотът 3 декара е продаден за 290 хиляди лева на известен строителен предприемач. 3 месеца по-късно той го продава на инвеститор от Америка Станимир Ташков. Въпросният инвеститор дава имота за застрояване срещу обезщетение. С тази сделка получава 7 апартамента, 2 студия, гаражи, места на партера. По пазарна оценка той ще получи над 2 милиона лева от реализацията на тази собственост. Срещу 300 хиляди лева, 2 милиона. А общината вече е загубила един ценен имот в парка. Така го правят политическите брокери. Моята задача е да спра корупционните практики в строителството. Може и има начин. Първо, ще сложа край на корупцията при изменението на подробните устройствени планове и издаването на строителни разрешителни. Ще разширя строителните граници на Пловдив, за да намаля натиска за застрояване в компактния град. Ще увелича таксата за издаване на строително разрешителни и ще използвам всички приходи от нея за изграждане на модерна и удобна инфраструктура по кварталите. Ще изисквам от пловдивските депутати бързи промени в Закона за устройството на територията. Това е най-лобисткият закон, който отваря врати за бързи печалби пред инвеститорите. Аз знам защо те строят огромни сгради, а не паркове и детски площадки. Подкрепете ме и ще имате кмет, който работи за вас. Аз имам добри планове за развитието на Пловдив. Ще променим града и ще го извадим от блатото на посредствеността. Ще го върнем на пътя на просперитета. Можем и заедно